Започва се едно прилистване на едни папки, хвърчат и точно тук започват да ви мажат очите посред бял ден. Също съм бил на такова интервю, влизам в една зала, имаше един господин, така с един костюм, с една връзка, седна срещу мене, скръсти ръце и започна, ако не е чувал от 10 години за болност в тази компания. Може би сте семейство, но може би сте и едно токсично семейство, чиято една единствена цел е да ви закопае допълнително. Абсолютен полицейски разпит, като от американски филм. Това не е по никакъв начин оправдание да се задават такъв тип въпроси и те са недопустими на едно интервю. Здравейте, казвам се Теодор Илчев и днес ще ви разкажа кои са най-често срещаните червени флагове по време на едно интервю. Преди да започна обаче нататък, ще ви кажа две съвсем бързи, но изключително важни неща. Първото от които е: интервюто за работа не е само за да избере работодателят своят служител. Интервюто за работа служи и служителят да хареса компанията и да прецени дали тази работа е работа, която е за него. И второто нещо, ако срещнете някои от изброените след малко неща, това не означава непременно, че това е някакъв проблем. Трябва да приключите интервюто, да станете, да стръгнете или пък въобще в последствие да откажете оферта, която са ви предложили. Червените флагове работят с натрупване, т.е. ако забележите 2, 3 или повече от нещата, които ще ви изборя, тогава трябва да ви светне лампичката, че нещо със сигурност не е наред. Първият червен флаг, с който бихте могли да се сблъскате, това е да ви посрещнат негостоприемно. Направили сте си труда, станали сте си рано, облекли сте си ризата от бала, отишли сте на интервю на крака, влизате в офиса и посреща ви едно вяло отношение, не ви стискат ръката, заповядайте, елате насам, вкарват ви в една зала и се започва разпита. Трябва да знаете следното: хората, които водят интервюта в дадени компании, една от целите, за които са наемани, е да бъдат представителни и да бъдат един вид лицето на компанията. И когато вие се срещате с един такъв човек и когато той ви покаже едно такова поведение, което по никакъв начин не демонстрира гостоприемство, това може да ви бъде доста добър индикатор каква е въобще културата в тази компания. Следващия червен флаг е когато интервюращия не е подготвен за интервюто. Влезли сте в залата, да кажем интервюто е на живо, започва се едно прилистване на едни папки, хвърчат едни CV-та, вие Георги ли бяхте, как бяхте всъщност? Гергана, извинявам се. Търсят се едни CV-та, гледат се, ровят се и най-накрая вашето CV излиза някъде там от този куп с CV-та, които са пред интервюращия. Със сигурност един такъв старт ще е доста предизвикателен за самото интервю и дори до някъде би могло да определи и неговия изход. Когато нещо тръгне накриво, доста трудно би могло да се изправи движение. Така че това също би могло да ви е една добра индикация с каква компания се срещате. Следващия червен флаг, който ще ви давам, това е неяснота относно каква е ролята и какво представлява. Интервюто е започнало и вече е в разгара си. Дошъл е момента, в който вие сте решили да зададете въпроса как протича един стандартен ден от сутрин до вечер. И точно това е момента, в който забелязвате как интервюращия започва бавно, но сигурно да заваля своите отговори и на моменти откровенно започва да пелтечи. Това е момента, в който в залата, в която сте се настанили, започва бавно и постепенно да се спуска плътна и гъста мъгла. И точно тук започват да ви мажат очите посред бял ден. Ама ще правиш това, пък ще правиш онова, ама в последствие можем да ти дадем и това като задача. Трябва ли въобще да ви казвам колко голям червен флаг е това? Следващия червен флаг е когато започнат да ви подготвят за оставане след работно време още от самото интервю. Разбира се, няма нищо лошо в овертайма, но тук има някои моменти, в които това започва доста нагло, бих казал, да се
приплъзва като идея още на самото интервю. Тук може да срещате някои коментари от рода на: ние в нашата компания даваме 110%, всички наши служители работят изключително много, остават след работа, тук сме едно семейство. Може би сте семейство, но може би сте и едно токсично семейство. Така че тук трябва да имате едно на ум, когато започнете да чувате едни такива неща, които леко по леко започват да ви оговарят да оставате след работа. А вие дори все още не сте започнали. Представете си какво ви чака, ако започнете работа в тази компания. Следващия червен флаг, който ще ви давам, това е когато интервюто напомня на разпит. Аз лично съм бил на такова интервю, влизам в една зала, имаше един господин, така с един костюм, с една вратовръзка, седна срещу мене, скръсти ръце и започна въпрос след въпрос. Липсваше само една лампа да насочи към лицето ми и да си го превърнем в абсолютен полицейски разпит, като от американски филм. Това със сигурност не е начина, по който едно интервю трябва да се води. В перфектния вариант едно интервю е само работодателя да опознаете вас, работодателя да опознае вас, но и вие да опознаете работодателя. Така че ако интервюто се превърне в един разпит и на вас въобще не ви се оставя възможност да задавате въпроси, тогава това също е индикация, че нещо не е съвсем наред в тази компания. Тук правя и една добавка, може пък и да не се чувствате като на разпит, но пък въпросите към вас да бъдат твърде лични. Ще ви дам няколко примера, какво биха означавали твърде лични въпроси. Най-често към жени съм чувал следният коментар на интервю, да ги питат: имате ли съпруг, имате ли деца, смятате ли скоро да имате деца и така нататък. Сега, каква е причината всъщност за тези въпроси? Причината е, че повечето работодатели се притесняват от това да наемат млада дама, която съвсем скоро може да излезе майчество за 2 години. Но това не е по никакъв начин оправдание да се задават такъв тип въпроси и те са недопустими на едно интервю. Следващия червен флаг, който ще ви дам, това е да ви прекъсват често, когато вие говорите. Тъкмо са ви задали въпрос, тъкмо вие сте започнали да отговаряте, тъкмо започвате да се влизате в ритъма и отсреща ви прекъсват, защото са измислили още по-добър въпрос, чиято една единствена цел е да ви закопае допълнително. Една част от интервюращите го имат това като подход. Опитват се да закопаят кандидата, като по този начин да го поставят в стресова ситуация. Разбира се, това е допустимо до някъде, разбира се, с много ясни граници. Би могло да се случи в един въпрос нарочно да ви прекъснат, малко така да ви натиснат бутоните, да видят как ще реагирате. Но когато това се случва през цялото интервю или по-скоро през голяма част, прекъсват ви, дават ви нови въпроси, дават ви постоянно на контра, това е доста голям червен флаг. Последният червен флаг, който ще ви дам, това са най-любимите на изключително много работодатели обещания без конкретика. Да, при нас има възможност за бонуси. Какви бонуси? Никой не знае, никой не е чувал от 10 години за бонуси в тази компания. Или пък, да, при нас има възможности за развитие. Какви са въобще тия възможности за развитие? Никой нищо не ви казва. Празни обещания ви се хвърлят в очите. Евентуално да ви замажат цялото впечатление, което са оставили във вас. Ако се сблъскате с такъв тип отговори, тук съвета ми към вас е: задайте малко уточняващи въпроси. Какво визирате като развитие? Дайте ми някой пример с, да кажем, служител, който започна във вашата компания преди 2, преди 3 години. Какво се случва с него в момента? Как е успял той да се развие? Как изглежда един път на развитие? Какви всъщност са бонусите? Какви са условията за бонусите? Тоест, ако ви дават такъв тип обещания, стреляйте с конкретни въпроси, за да разберете дали това са просто едни празни приказки, един прах във вашите очи, или това са всъщност наистина неща, с които може да се сблъскате. Благодаря ви, че останахте с мен до края на епизода. Надявам се темата ви била интересна и най-важното полезна.
Ще се радвам да ми оставите един коментар с някоя ваша нелепа ситуация по време на интервю или пък някой доста силен червен флаг, който вие сте видяли и сте изпитали от първо лице. Ако ви харесва видеоклипа, ако ви харесва темата, оставете един палец нагоре. Ако въобще темата ви е интересна, разгледайте и канала ми. Имам още доста други видеа, доста други шортове по тази тема кариера и кариерно развитие. Благодаря ви още веднъж, пожелавам ви хубав и успешен ден!